Няма по-хубаво нещо от това да се чувстваш обичан. Здравейте, хора! Днеска реших така, докато се прибирам от работа, да сложа телефона на огледалото за обратно виждане и да ви споделя една моя емоция. Емоция, която ме е накарала да се усмихна, емоция, която ме е накарала да се почувствам добре и най-важната емоция, която е накарала моето семейство да се почувства добре. И да се усмихне, да е доволно и да е щастливо. Няма нищо по-хубаво от щастливо и здраво семейство. Замислили ли сте се това наше, да не псувам, ежедневие, нещо време? Всичко е забързано, все тичаме, все бързаме за някъде, все нещо гониме. И как всъщност много от важните неща някакси ги оставяме на заден план. Някакси пропиляваме близостта си със семейството. И за съжаление, когато дойде момента някой от близките ви да си замина от този свят, казвате, защо не отделих повече време за него. И някакси в нашата природа, като че ли е зародено всичко да ни е следварително, след качук. Когато се караме с някой и когато ни домъчне за него, си викаш, добре, защото трябваше. Защото много път се караме, и то доста сериозно се караме и се разваляме отношения заради глупости. В друг момент, когато някой си замине, викаш, добре, мамо стара, защо не отделих повече време за него? Винаги има едно защо. Ами ако. Но винаги е след това. Та във връзка с това, което говорих за отношенията с близки и възрастни хора, искам да ви споделя една история от първо лице. Едно време, като бях в казарма и бяха ме пуснали голям гарнизон, бях си засълте неделя вкъщи. И баба лека и пръст, знаете, възрастните хора вечно говорят как си отиват, как им е дошло времето и така нататък. Та, вече бях облякал парадната униформа да се прибирам към поделението. И влезнах да кажа чао на баба, при което да си поговоря малко с нея, преди да се тръгна. При което тя почна да ми говори пак, нали, че е време, че е сънувала дядо, че я вика, че вече е време да си отиде от този свят и така нататък. Тогава да се накарах едно хубаво. Бях и забранил пред мене да говори тази тема. И всъщност се накарах и тръгнах към поделението. Една-две седмици по-късно всъщност баба почина. И какво се оказа, че последният ми разговор с нея е как съм се карал. Стана много гузно, до ден днешен ми е доста неприятно, като се сета. Да не знаеме на кога кой колко му остава, не знаеме колко време имам още с тези хора. Преди трябва да сме малко по-здържани към тях, да подхождаме с малко повече разбиране. Просто се сетих за тази история, реших да ви я споделя. Та вижте клипа и пишете долу в коментарите мнение за него. И се надявам най-вече да звънете така на родителите си, или на сестра си, или на брат си, или на братовчет си, ако искате, дори няма никакво значение. И звънете да ги питате как им мина деня. Личната докторка. Ти като нямаш сега личен доктор? Имам. Имаш ли? Радмир. Сладко ти. О, Нони. Мараба. Какво трябва? Тук ще трябва да ми помогнеш.
Свиричките са достанали от толкова, искаш ли? Свиря. Нали? И тиквички. Кой е това? Маменце, малко по-рано, ма честит рожден ден. Чакай. Малко по-раничко, мама, ама. Не, ви сте луди. Нещо за тиквички. Говориш, да си забрави какво е за тиквички. Какво викаш за тиквичките? Виж какво пише там. Такива са ни като мамаш. Аз си я по Галисия сега, по Галисия. Виж, влез, виж дали ти харесва. Значи си така на мен да ми я подаря, така че виж. Дай малко време. Дай малко време, татко. Нормални сме си, бе. Нормални сме си, бе. Чакай, дай време, бе. Книжката взе. Всичко е също. Добре, започваме. Твърд, твърд. Да. Не, бе. На новата кола да знае. Ще все едно те кара всеки ден. Да ми изгадва. Все едно я кара всеки ден. На това викат картата печенката. Нашето лъвче. Не, ръчката го. Дръжка. Дръжка. Ако ти харесва, това си. А честит. Абстрахирайте се от материалния подарък. Просто наблегнете на емоцията. Видяхте ли емоцията в майка ми? Видяхте ли реакциите? Не мога да ви опиша дори до ден днешен, защото това е клип преди... Сега да не ви излъжа, 1-2 години. Мисля, че 2. Да, става 2. Преди 2 години, точно така. Когато ти пратих клипа след 2 години, да поискам разрешението, да го покажа, да я покажа по-скоро нея, тя не сподели, че
емоциите е изпитала повторно. Представете ли си колко всъщност силна е била емоцията и колко е заредила това, че има хора, които мислят за нея. Защото тук не говорим за колата. Колата майната на тя, колата ще се счупи, ще замира. Тук говорим за спомените, за емоцията и за усещането на любовта от близките си. Няма по-хубаво нещо от това да се чувстваш обичан. Не забравяйте да обичате, не забравяйте да го показвате и не оставайте семейството си на заден план. Един ден може да съжалявате. Дигнете телефона, звъннете им и опитайте просто как са. Зарадвайте ги, усмихнете ги. Не е нужно да правите нещо грандиозно. Необходимо е просто един малък жест. Просто да усетят внимание от ваша страна. Мисля, че разбрахте каква беше моята идея за това клипче. Споделих това, което исках да споделя. И ви благодаря, че изгледахте клипа до край. Мерси!